Здравейте, хора! Днес в това видео ще ви покажа обувките на Анди Студио и ще си ги обуя и ще видя колко са и ще ви ги покажа как се ходи с тях, как хубаво, колко са удобни, какъв материал имат. И айде да започваме. Отваряме това. Паднаха вече някои неща. То има подписана Лина. Отваряме. И вижте какви яки обувки. Много са яки те обувки. Но ми отиват. Ето и другата. Сега ще ги обуем, да ги пробваме, да ви ги покажа. Айде, нека да ги пробваме. Първо е важно как се обуват. Че това, това тук, трябва да е отвътре. Тук има кратия. Не съм го видяла това. Айде да го обуваме. Хора, като се пробух, време е да ви покажа какви хубави обувки и какви са удобни. Много са хубави. И другото нещо, което ще ви покажа е, знаете ли кое? Плаката им с подписа на Лина. Ето подписа на Лина и подписа на Дани и на Анди. Сега картичката, ще кажа. Ето я картичката. И тук това, може да си го прочетете. И ето, ако сте го прочели бързо, не знам. Ето, може да ви покажа колко е хубаво. Подпис, подпис и подпис. И сега ще ви покажа стикерите, които много трудно се вземат от земята. Принципно мога да си го залепя на телефона, но не мога, защото му е сгъваем. И сега, хора, ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала и ако харесвате Анди Студио, последвайте ме, лайк и коментар. Чао!